Ще се спира, да. Добре, здравейте на нашето събитие. Ще започне няколко минути по-рано, ако някой бъде по-късно и изпусна много част, ще има запис, така че няма страшно. Разбира се, правилно момент се получи. Така. Аз се казвам Стефан Бартоломеев и съм основател на Access Drum. С мен е Калина. Здравейте, Калина, QA в Access Drum. И може да включим там на Whiteley, да си представя идея, просто защото участват в тия книги. Всъщност, какво е Accessibility Meetup и защо сме тук? Accessibility Meetup е месечно събитие, което го правим в началото на 2025 година. Когато разбрахме, че ще влиза Европейския за достъпност, решихме, че трябва да имаме регулярни събития, които си говорим за достъпността. По-специално дигиталната достъпност. Ние самите, какво ни е тук дигиталната достъпност, за Калина може да е очевидно, но самите ние правим одити на компании, дали са достъпни за хора с увреждания и съответно имаме хора с увреждания в екипа, които казват дали това нещо става за тях. И оттам идва всъщност нашата експертиза. Тази година решихме, че тъй като правихме събитията в едно пространство, което така с хората с увреждания джампа, което е много готино, много приятно място, но видяхме, че по-трудно стигаме до корпоративния свят и затова решихме да сменим малко тактиката и всъщност започнем да гостуваме на различни компании, които смятат темата за важни за тях. И така на едно от нашите събития Алекс каза какво ще кажете на това събитие при нас. И всъщност съм много радостен, че сме тук в Борите. Алекс, ще кажеш няколко думи? С по-малко част от вас проблем, с някакви ми се познавате. Аз съм Александра Иванова, от дизайнер и имам удоволствието да ви приветствам. Съм добре дошли, като домакини на Борика. Да, заповядайте. Muito bem, ficando calmo, fica assim, não fiz minha esquina. Много радвам, че проведем тази среща при нас, защото за мен лично тези регулярни срещи са един много полезен и важен момент. Между сухия текст на регламент за достъпност и реалните препятствия и предности на хората, които имат нужда от достъпност в нашите дигитални продукти. Среща превеждат всичко на човешки език, не така да помогна. И понеже Access създават и поддържат възможност по много добър начин, сега ще дам думата на тях, като също благодаря на всички, че отделиха личното си време. И аз отново благодаря, че сте нашите домакини. Сега, всяко издание на Meetup минава по различен начин. Ключовото е, че ние се опитваме да скъсим дистанцията на това достъпност и наистина на теоретичната част и практическата. И за това ще говорим през много лични истории. Това, което ще ви разкажем, е изживяване или на Калина, или на някой друг човек, който е назрящ, или ако Стефан реши да се случи. Включително някои от нещата, които ще споделят, днес се говорим с няколко глухонеми човека. Глухи и някои други тема. Глухонеми. Така че това са лични истории. И всъщност какво ще си говорим днес? Ще тръгнем от по-базовите неща, които не са толкова дигитални, т.е. плащането за проект. Ще минем през онлайн банкирането, защото транзакции без онлайн банкиране. Ще се говорим за онлайн плащането и дори ще стигнем до крипто. Така,
най-важният takeaway, който искаме да поставим като послание, всъщност това е, че достъпността не е единичен акт. Това е процес, който се случва и колкото повече да бъде преодолен, толкова по-необятно изгледа цялото нещо. Така че това нещо ще го повторим няколко пъти. Самият формат е отворен, т.е. не се задавате въпроси, идеята не е да има тук една презентация, идеята е наистина да влезем в диалог. Смятам, че сме много хубаво място да проведем точно тази тема. Ние по време на митъпите сме си говорили много пъти за проблеми с плащанията, проблеми с банкомати, проблеми с посттерминали. И не мога да си представя по-добро място, за да обхванем всичко това нещо, както да говорим за проблемите, така и за решенията и как можем да стигнем до тях от борите. Отново целта е дискусия и целта е вие да задавате въпроси, за да може всъщност да направим този мост и да видим къде процесът се чупи, къде може да се подобри и какви са начините, които може цялата дигитална общност, а и не само всички разплащания да станат достъпни с това. Преди това, ако имате въпрос, направо стреляйте. Единственото, което ще направим е, че ако е единичен въпрос, ще го повторим на телефона за хората онлайн. Хората онлайн могат да задават въпроси в Q&A сесията на Zoom. Ангел, нашият колега, ще ги проследява и ще ги дава. Така че не се притеснявате да не спрете във всеки един момент. Целта е наистина да дадем максимална възможност и да си отворим дискусия. Извинявай, казвам, че Добре, да видим. Ще говорим малко по-силно и да видим дали това ще помогне. Проба, така. Да, добре, продължавам. Тук нещо не дадеш индикация. Супер. Каква е достъпност? Сега, за да не робим реченици, разбира се, най-лесното място е Google. Но особеното нещо в Google, те си имат техния речник за това какво е достъпност. Ако видим дефиницията, само едно от значенията включва това, че нещо е достъпно за хората с увреждания. Достъпност по цяло не означава, че задължително приложението е направено за хората с увреждания, то може да бъде достъпно за всички. И това е едно от важните качества на достъпността, че тя не помага на една аудитория, тя помага на всички нас. Ако се замислите, когато видите знак за... Тоест, когато има тротуар, който е направен достъпен и е полигат, този тротуар не минават само хора в колички, най-вероятно минават и майки с колички, или бащи с колички, без да имат някакво увреждане. Тоест, самото изживяване и начинът, по който хората използват тази инфраструктура, е всеобщ. Не тече ли само една аудитория от него, тече ли всички. И това защо има значение, малко статистика. Това е от сайта на Европейската комисия. Долната е линкче, после ще споделя ви самите слайдове. Не се вижда много добре, но България показва, че имаме 12,7% от населението на страната хора с трайни увреждания. Това как ви се струва? Високо, ниско, как си представили? сериозно. Това е един на 10 човека хора. Интересно, тъй като насложим другите държави и взимаме за бенчмарк нещо като Франция с 26,4%. Едва ли се вижда, защото са малко ще тази българска цифра ви се струва underreported. Точно така. Българската цифра най-вероятно е много underreported. Защото Франция са 26,4%, Германия са 28,4%, интересното е, че Франция са 41,2%. Това означава, че всеки втори има някакво увреждане, което много зависи каква методологията и как се определя това увреждане. Каквото и да си говорим,
закон в България, който на теория пази хората с увреждания. Телата, който задължава работодателите, който осложнява процеса на работодателите да наемат и след това да освободят хора с увреждания. Поне според мен, колкото съм чувал представители, пречи, защото работодателите се притесняват да наемат такива хора. И аз лично знам за случаи, в които хората не са си извадили телка, просто защото не искат да бъдат дискриминирани в бъдеще. Каква е пълната картинка? Сега отново от същия сайт, всъщност числото на първия ред от друга статистика, в България има 280 хиляди човека с средни и тежки зрителни увреждания. Това са само зрителните увреждания, което е над 4% от населението. В Европейския съюз имаме над 50 милиона хора с трайни увреждания. И ви, независимо с къде гледате статистиката, това са между 24-28% от населението. Ако приемем, че това е вярното число, това означава, че всеки четвърти човек по някакъв начин има нужда от асистенция. Какъв е точно, зависи от увреждането. Тук влизат диабетици, влизат хора от колички, влизат незрящи, влизат глухи, влизат хора с ментални затруднения. Но това означава, че всеки четвърти човек реално има нужда от по-достъпна среда. И ако го погледнем през тази призма, и ако го погледнем от призмата на компаниите, ако ние не направим дигиталните си услуги достъпни за хората с увреждания, всъщност ние губим една четвърт от пазара. Друго. Имаме, разбира се, легална рамка, която колегата Ангел ще разкаже набързо. Ето от мен. Тези, които са по-редовни на същите, знаят, че аз съм по същите неща и така по-същите неща. Говорим за европейската рамка на малко по-високо ниво, няма да говорим за по-високо законодателство, защото не е това тема днес. Започваме с една по-стара директива на Европейския съюз. Тя се казва Директива за достъпност. От 2018 година е в сила и в България. Разпониране в нашия закон за електронно управление. Тя касае публичните сайтове и доставчиците на обществени услуги. Всеки, който предоставя такава услуга или е някакво административно тяло, трябва да направи софтуера си достъпен. Вие знаете, че особено за администрацията сайтовете са не си позволени какво говорим за достъпни, така че там са много назад с това нещо. След това, паралелно с европейски документ, имаме подобен американски документ, който се казва Американци с увреждания, АДА, от 2018 година. Той отново е свързан с публичните институции, като той е по-широк и за разлика от директивата в Европейския съюз, засяга цялостната достъпност, не само дигитална. След това имаме един съвсем нов документ на Европейския съюз, Европейският акт за достъпност, който влезе в сила миналата година и си има самостоятелен закон в нашето законодателство и от всяка една европейска страна на Европейския съюз. Той вече дефинира достъпност на ниво частен бизнес, като големите засегнати компании в случая са електронна търговия, доставчици на финансови услуги, телефония, транспорт, терминали за продажа на билети, въобще софтуер, с който може да се купува билети. Да. Като финансови и доставчици на финансови услуги, разбираме не само банки, а всякакви компании, които по някакъв начин позволяват финансови транзакции. Могат да се изненадат, но и електронните казина впадат в тази група, защото там се правят финансови транзакции. Стигаме до тази година. Отново имаме АДА, американската директива, вече имаме заглавие 2, което влиза сила април месец тази година, където много по-ясно са дефинирани изискванията за достъпност на мобилните приложения.
приложения и вебсайтовете на различните тела в щата. Както в европейските директиви, така вече и в американската, основата става стандарта за достъпност и как 2.1 от тях. Сега няма да ви обяснявам какво означава този стандарт, но това е основата, която дефинира техническите изисквания, как да се направи един софтуерен продукт достъпен за различни хора в света. Така че, виждате, има доста интересна палитра и това е само човешката методика. Има изключително много други документи, които касаят хората с увреждания, включително в България. Но, нека да има по-интересна част от презентацията. Това се имат въпроси в тази част, ще се говорим. И добре, благодаря много. Така, влизаме в малко по историческата част в историите. И всъщност имам един такъв въпрос, малко и да се раздвижим, след пак сме говориха. Какво за вас са пари? Ресурс. Средство, добре. Инструмент. Инструмент. Ползвам английския термин means to an end. Инструмент, добре. Не знаех, че толкова ще се преценявате, да говорите за пари. Нервно за тях. Находих на няколко думички, които на нас не звучат свързани с парите и с имането на пари, може би някъде с харченето на пари. Това е самостоятелност, спокойствие, възможности, независимост, сигурност. Това е горе-долу. Пасва, не пасва. Защо го хвърляме? Когато минаваме през различните истории, замислете се дали тези истории говорят за самостоятелност, независимост, сигурност, възможности и спокойствие. И първото нещо, което хвърлям към Калина, е всъщност кешовите плащания. И Калина, как се оправиш с кеши? Как се оправиш колко пари имаш? Само ще пусна да го Как се правим с кеша? Истината е, че когато си гледах презентацията и си мислех за този въпрос, установих, че аз нямам никаква представа в момента не просто колко пари имам в себе си, или каква валута съм. Обикновено най-лесно ми е просто да питам. Ако отивам да плащам някъде, паля нещо, което ми се струва, че е правилното, а колко е. И изложих до момента не ми се случва. Ако ми е нужно обаче да съм една идея по-точно, мога да си ги погледна с някое приложение през телефона, да си ги подредя по някакъв начин и да се разместят в телефона. След следващото плащане вече трябва цялата процедура да се направи наново. Има и едни много готини малки джаджи, чисто механични, които реално сгъваш банкнотата и по размера можеш да разбереш коя е. Има правилно. Надпис там, където стига размера. Това, разбира се, с сгъването работи и за българските пари, за левовете и вече за еврото. Хайде Money Geeks, някъде където това няма да се работи. Някоя държава, където болтите е 15 Австралия, където има тези пластмасовите пари. Доларите. Доларите са абсолютно еднакви. И няма кредит от тях програма. Нищо няма. Нито са различни като размер, нито са различни като рележ. Всъщност, като смениш между лева и евро, аз само мога да гадам как си ги оправиш. Лева в левия джоб. Това се време да свърши лева. Аз като един
типичен пътуващ човек, няма време да последне да се подготви за тази смяна на парите, просто в последния момент намерих някакви стари, някакви пътувания, почнах да се опитвам да се запознавам с спецификите им. После реших, че няма много смисъл, така или иначе ще да до главата и ще разбера. И да ви разбера, че не съм разбрала всичко. Добре, всъщност, ако погледнем еврото, освен че има различни размери, има една емисия, която е 2013-2019 година, която е направена достъпна. Това колко аз го знаех. Защото аз го разбрах, като се подготвяхме за презентацията. Какво включва? Имаме различни размери на банкнотите. Окей, това е размерно. Имаме ярки цветове. Все пак не говорим само за недрящи хора, някои хора имат напрежено зрение, някои са периферисти, не разпознават цветовете. Голям шрифт за сумата, тактилен принт и тактилни линии. Тактилни сме ги преведели на английски erased prints. Има такъв маркет, който е тактилен все пак. И тук се връщаме на тази фраза, която ви казах, че ще излиза отново и отново. И това е, че достъпността и процесът не е единичен. Сега, какъв е проблема с достъпното е от вас? По-сложно за производство. Лимитирано в скоп, предполагам, че фокусира главно звена на дисабилитета и да се няма широко разпространение на всичко. Защото Да, фокус в конкретни дисабилити са на всичко. Точно Така. Проблемът не е толкова в решението, колкото е в начина на мислене и в това, че самото решение не става магически. Сега, когато имаме, дори в момента ние сме в процес на какво махаме на българския лев, изтеглянето му от пазара и подмяната. Както може да се сетите в момента, еврото е микс между всички емисии, които някога е имало. И Галина, всъщност ти усещала ли си някои от тези тактилни неща, което си пипала? Те ми като се подготвихме на презентацията, понеже със сами осъзнахме, че има достъп на евро, но никой не зрящ не го е виждал. Почнахме да изграждаме, намерихме достъп на евро, за първ път видях моя. Така че, реално се оказа, че останалото няма нещо от това, да е втора. Не знам какво съм си намерила. Абсолютно нищо редетно нямаше проблем. Да, различен размер, това работи. Това, че със същия успех можеш и да е долу. Тоест, когато мислим за достъпността, трябва да е сложим в контекст, както направим едно решение, всъщност то ще стигне до самите потребители и дали в един момент няма да внесе малко повече самопотенциал. Имайки два вида банкноти и сега като това новата банкнота, която има тактилен маркер, всъщност, другата няма, сега това е едното фалшиво или е истинско, какво е. Така че, когато решаваме проблеми с достъпността, е хубаво да мислим за цялата картинка и как да приложим решението на имам въпрос от гледна точка на... Сега много модерно се говори за AI. До каква степен AI е част от живота на незрящите хора, като имайки предвид, че те вече могат да разпознават какво има в ръката, по какъв начин изглежда и така нататък. Ползва ли се това по някакъв начин или не особено, защото самите апликации с AI да са достъпни самите? Сам ще повторя въпросът ти, за да отиде на стрима. Общо, как незрящите използват AI и дали ми помага беше да правя. Много зависи от човека, но много... Определено от много голям хора. Специално за това, за което коментираме в момента. Само, че трябва да си представиш реалната ситуация, в която ти си на касата, за теб има опашка, някакви хора мрънкат, нещо там се случва. Ти си вадиш телефона и просто ще си търсиш приложението, че да си снимаш пари.
които си върнали. Тук по-скоро е проблем на факта, не е. Да, проблема е емпатията, но като цяло ползват се много. Всевъзможни неща се ползват. Има някои, които са специално направени за хора с нарушено зрение. Съответно, те са малко по-специализирани в това, което дават за. Скоро с AR очила и така нататък, които добавят възможности да слагаш технологията върху себе си да е инстинктно в момента, а не процес да има допълнително. Това твърдям, улеснява все повече и повече. Интересно. Не работи това, къде отказвам да го видим. Само, че имаме проблем с микрофоните. Ще махна микрофоните. Дали може да проверите? Всъщност, хората онлайн, дали може да потвърдите дали ни чувате така и дали чувате Калина по-скоро, защото аз съм точно до микрофона. Не, той ми се приятели. Да, ако сега говорим така, поради се чува. Добре, значи махнем микрофоните. Добре. Минаваме към следващия use case. Теглиш внасяш, нещо си остава. Тук банкоматите, разбира се, нали, са порталът към кеша. И Калина има една интересна история с търсене на банкомат по сърднощите. Историята беше, че един приятел ми се обади, че има възможност да пътуваме в чужбина спонтанно. Така след няколко часа. Ми се обажда в 11:30 вечерта. Казвам в 4:30 къде се чакаме. И аз в този момент нямах кой да хвана от моите близки. По принцип избягвам да тегля с близки по ред причини. Но да, хванах си нощния, тръгнах да търся въпросния много специален говорен банкомат, който честно казвам не знаех къде, така и не го намерих. Но си намерих един много готин пригнал човечец. Заприказахме се, той е банкомат си търсиш, тук има един. Аз реших, че този, който ми трябва, не беше. В крайна сметка, това беше първият ми случай на тегляне на пари с непознат. Беше малко така крипи, да го кажа. Но и по-лоши неща сте преживявали. Основният проблем за мен е, че дори да има достъпни банкомати, никой не знае къде са. Всъщност в Google Maps някои банки си маркират банкоматите в Google Maps. Пробвало ли си да ги търсиш там? Не, ти маркират в банкомат. Аз търся като банкомат, за тегляне, за внасяне, за изнасяне. Но носят се митове и легенди къде има. Съответно, да ги знам, там. Няма никакъв централен ресурс, където може да се побие тази информация. Специално презентация не намерих. Ако не съм го намерила в рамките на 10 минути ровен начин, нещо. Така е, според мен. Банкоматите, вие сте много по-добре запознати, нали, с всякакви изисквания за банкомати, но нали, в момента един от проблемите е модерните търскринове, няколко пъти ще си говорим за тях, но също така имаше един период, в който банкоматите започнаха да заменят такива, които са само търскринове и няма въобще готови. Което за хора като Калина всъщност това е тотална смърт, ако няма смисъл на фидбак и информация. Директно комбинаваш, да търсиш неща. И има нещо друго, което е свързано с банкоматите. Даш ти как теглиш? При мен ситуацията е сходна като Калина, обаче при мен теглянето се случва доста сложно в някои случаи. Освен ако банкомата не е на моето ниво. В повечето случаи банкоматите са твърде високи и слагането на картата всъщност е доста трудно и изваждането.
Понякога, когато са отвън самите банкомати и свършват напряко от монитора, е абсолютно невъзможно да виждаш. Път си грешния ъгъл. Аз съм грешния ъгъл. И повечето са ти винаги съм грешния ъгъл. И не знам какво цъкне всъщност. И трябва всъщност да се запомня комбинацията на цифрите. Както ще се направи, да знам пин кодника, трябва да знам точно къде са цифрите и да се уча пин кода. Аз не виждам си. Да, точно. Но този начин аз тега. Да. Имаш ли си някакви банкомати, които ми казваш? В смисъл, които си знаеш, че са малко по-близки или че има някаква работа към тях? Да, но някакви такива банкомати, които са предимно от новете, защото новите, знаете, те са едни от най-достъпните места като архитектура. И там в повечето случаи банкомати са ниски. Така че, там. Да. Тези моменти, които банките масово правят отделни зони за банкомати, ползвали са. В момента банките масово правят такива отделни зони за банкомати. Имат различни машини, 2-3 машини, преди да се влезе банкова. Те не са директно на улицата. Влиза с карта. Те удобни ли са от гледна точка на... Удобни са, успееш да стигнете. В случая, моята бариера стига до там, където може да стигне аз с моята ключа. В повечето случаи това е почти невъзможно, защото тези банкомати с този достъп са достъпни. Или има една спокойна или известна кола. Но това също е много относително, дори да е супер достъпно, вратите са мега тежки и не са автоматизирани, което всъщност не е 100% accessibility. И трябва пак да се смята, което може да прави това. Всъщност, те много да искат да се чипират шкафа. Те също да сетят. Да. А също разположението е доста високо, не за мен. Има, разбира се, трябва да правим разлика между лейтата и хора с инвалидни колички, които са по-високи от мен. И това много варира, но за мен специално не е това. Всъщност, важното нещо е, че има нюанси. И преди малко Стефан даде много добър гайд, каква част от уврежданията покрива ТНВ-то, достъпно ТНВ-то. Но няма как да се покрие 100%. Това е поне за мен, колкото повече дълбая, това нещо. Ние може да се стараем към съвършенството на достъпност, но има най-различни ситуации и случаи, които просто да не позволят на човека да използва абсолютно. Но тук въпросът е, че някакво етажи се препокриват. Нещо направо питаш, да направиш, нещо да разваляш за друг. Да, има конфликтни неща. И там вече въпросът е да се прецени коя е аудиторията, как да се подхване най-голямата аудитория. Така че накрая винаги се стига до някакъв компромис, т.е. няма 100% решение, ама то кое нещо в живота има 100% решение. Добре. Говорим си за банкомати. Задам въпрос на Стефан също. Да. Как би го решил проблема с банкоматите? Като цяло, в смисъл, едно цялостно решение. Кое е ключа, което би ти помогнало да направи живота ти по-лесен? Специфично за банкоматите. Да, специфично за банкоматите, благодаря за въпроса. Това, което би помогнало на хората по прички, пък и не само, знаете, има и хора с нисък ръст. Те също биха се възползвали точно тази функционалност. Това банкоматите бъдат една идея по-ниски. В случая, това, което също на мен би помогнало е тази светлина, която се отразява в външни фактори, да не се отразява директно на дисплея, да направим по такъв начин, че да има навис, например. Говоря, да съм много сигурен как това да бъде решено. Аз изпитвам трудност понякога да заставам до сега. Преди, че ако съм с голяма количка, с електрическа количка, достигането до определени места изисква определено разстояние. Ти трябва да имаш начин с тази количка да можеш да влезеш под масата или под клавиатурата, за да може да бъде функционално. Горе-долу това са нещата, които
решение, със сигурност ще бъде една идея по-достъпна. Но разбира се, както каза Стефан, няма как максимално да бъде достъпно всичко. Идеята е да стигнем максимално близко до това да работи за всички. В принципната теория на идеята, ако можеш да цъкнеш телефона си в банкомата и да ти експортне екрана на самия банкомат на телефона. Просто теоретично се развива някаква магическа апликация, която прави това. Нали, безконтактно си доближаваш телефона, картата ти се верифицира и след това ти експортва екрана на банкомата директно на телефона. Това звучи решение. Да. Решение. Което няма нужда да променя на цялата система, но да, достъпно на хората. Но преди да дойда на тази среща, също да се поразговарях малко повече, говорих аз с мои приятели. И има нещо друго относно достъпността и това е самата верификация, както сте видели. Понякога, в смисъл, системите са създадени с мисълта за стандарт. Да. Понякога обаче тези системи нямат необходимото търпение. Например, човек с увреждане, което по-трудно би въвел верификацията си. И аз си мисля, че наистина е така, защото не е подписано, че този човек може да бъде с една ръка. Може да бъде с парализирано лице и това всъщност не пречи той да се верифицира. Тук споменавам нещо, което аз винаги го споменавам като важен елемент да се мисли. Увреждането не са само трайни увреждания. Съществува термин временно увреждане. И любимата ми история е, буквално лятото, преди да започна моя сестра, бях се запазил почивка за 2 седмици в много клуб. Хотел до едно езеро и буквално 2 дена преди това си чупих. Отиваме в хотела, се оказва, че сме на етаж +2, ресторантът е на етаж -3, на етаж -2 е басейна, съответно всичко е малко. И аз те първо се уча да ходя с паметници. И беше, окей, сега 2 седмици мога да ги прекарам за ключен в стаята да свикам room сервис. Или какво правим, нали? Търся хотел, който да е достъпен. И се намерим който е достъпен и се преместихме там. Тоест, това е временно увреждане, което аз не мога да се спомня на един край. Но по същия начин, ако в едната ръка имате кафе, дамска чанта, пазар и така нататък, вие сте в позицията, в която е някой, който му няма една ръка. Тоест, ако се направи интерфейсът да бъде по-удобен за работа с една ръка, тогава би било по-удобно за много хора, които ежедневно си имат какво да се движат в някаква улица. Минавам към следващото нещо. Какво става, когато банкоматът ни издаде карта? И всъщност къде на теб случва ли се? Случва се, да. Просто да се отглеждам като гърня, дали няма да мине някой да ми каже номера, който да звънна. Това беше преди, сега по-скоро да се случи, бих се пробвала с телефона да го снимам и да го направя толкова. Но като цяло не е приятно. Днес по-рано имах възможността да говоря с някои хора, които са които са глухи. И те казаха, да всичко е много хубаво, обаче ако трябва да се обадя на телефон, за да кажа, че ми е взема така и нямам друг начин да достигна, всъщност това е така. Това е нещо много базово, което в крайна сметка, ако има телефон и имейл или аз където мога да пусна SMS, всъщност нещата биха се случили много по-лесно. Добре. И минаваме на кратките платформи. Като by the way, опитали сме се навсякъде, където показваме карти или нещо да заличим фирми и така нататък, не е идеята да могаме. Ще разпознавате неща, сигурен съм, някои знаци като MasterCard се виждат, но цялата идея е да покажем по-скоро различни патърни и всъщност какви са проблемите с някои от тях и как можем да разрешим. Всъщност, клиенти, колко карти имаш? 7-8. Добре.
Как ги... Имаш ли кредитни дебитни някакви? Имам, да, имам кредитни в различни банки, общо взето, когато тръгнеш да си търсиш правилната карта, става много забавно. А каква е твоята система да си ги. Аз съм доста хаотичен човек от природа, нямам навика нито да помня, нито да подреждам нещата по някакъв логичен за мен начин. И единственият смислен вариант, който съм открила до сега е да снимам с някое приложение. Конкретно MasterCard, да, ще го споменем така или иначе, но те имат едни изрезки на различни форми, зависи от карта. Преди, може би съвсем в началото, даже и не бях някакви неща, като тактилни маркери, сега в момента разчитам да ги. А всъщност, тъй като ние намерихме за MasterCard, ама имате ли идея дали бизнес се имплементира също с такивите марки да се направят? Да. Да. Видно ми е това, да правиш просто не факт да го просто без на живо, защото и за интернет. Как си сигурна, че когато опираш като терминал, сумата е тази, която плащаш реално? Смисъл. Не съм. Ами, да. Не съм. То реално няма начин. И после като получиш бележката, как я верифицираш, снимаш си или как? Ако ми е нещо важно или е по-голяма сума, да снимам, в повечето случаи просто разчитам, че всичко е окей, проверявам един път на седмица горе-долу дали ми излизат сметките. Има ли си разминаване с онлайн плащане? Те са онлайн карти. Интересно истина, хората в България са доста добронамерени. Ето, много става грешки. Много не стават грешки, точно това ще да кажа, че реално не съм открила начин да си проверя сумата преди да си да. Защото мен няколко пъти ми се случи да плащам, аз нямам проблеми с този характер, но ми се случи да плащам по този начин и няколко пъти ми се случи сумата да се разминава. Не винаги е било общерно, не винаги е било умишлено, когато се малко да полагаш. Но случаи, в които можеш нещо да не разбереш или да има някакво разминаване. По-досадното е, че обикновено години ти казвам сумата. Да. Точно ще да ми искаш ли ти кажа да пречита, това пак не е гаранция. Зависи от това, какво прави съм. Понякога просто не ми се говори с хора. Знам горе-долу колко пари е, съм окей с професията. Когато е сигурно, да, но то никога нищо не си. имам предвид, когато знаеш какво купуваш, няма купуваш ред списък от Kaufland. Това с казаруми от Kaufland е една цяла друга вселена. Но цяло да, малко е само, че почти никой не се сеща, че или да зреш човек срещу себе си, не е лошо да му кажа сумата изписана на цвете. И другия ми въпрос е относно пак плащане с карта, но вече в онлайн обича, но в онлайн съм както обикновено правиш плащане през сайта, ти изисква CVC кода, който е на гърба на картата. Ти си го знаеш, вероятно. Но не ще казваш, че го ще е много се кара. Аз имам две и не мога да запомня този код, въпреки че са две. Това е много интересен въпрос. Ние също си го мислихме, да правим презентацията. Сега това. Да. Просто реално погледнато, ако искаш да имаш данните на картите си за онлайн плащане, нямаш добър начин да ги добиеш, освен някъде да ги прочетете и си ги запишеш. Това като се повече карти. Честно казано, нали, това е другото, че после как съхраняваш тия данни без да ти изчезнат на някъде. Кой е то доверен човек, на който ще му дадеш тия данни, за да ги прочете и да ти ги даде. Това са едни такива въпроси, които всеки един си ги решава по някакъв начин. Да, аз те питам, защото не е казус, иначе. Да. Но аз решавам да бъда човек, записвам си след това данните. И не се опитвам да го помня. В смисъл, да, буквално така, където е много практика. Но е голям проблем, сигурно. В момента, в който някой друг трябва да типа данни да се светляти. Да, много проблем. Тук всъщност, говорейки си за
Касовите бележки след това. В смисъл, реално ти как... Има ли някакъв начин, не смисъл, защото много си касови бележки да бъдат разчитани? Аз не мисля, че това е реалистично да се случи. По-скоро, то не само в България, по-скоро реалистичното е да можеш да го провериш с някакво приложение. Да. Имаш Има ли такова? Варианти, които ползвам, в зависимост от ситуацията и което е по-добре. Но все пак можеш да си разчетеш бележки, така не се плаща. Мога. Друг е просто. Си имам въпрос от гледна точка на онлайн wallet-ите, като Google Pay, Apple Pay и така нататък, които до голяма степен елиминират целия проблем с четенето на картата, авторизирането на картата, пин кода на посттерминала, тъй като през телефона ти авторизираш плащането. До каква степен си интегрирала тези в живота и са ти полезни, ако въобще? Само повторя за стрима. Въпросът е Google Pay, Apple Pay и доколко помагат. Накратко. Ами, ползвам ги от известно време. Аз относително по-скоро съм, така да се каже, в цивилизацията, защото доста време прекарах обедите по някакви планини. Там обикновено, като ти падне батерията, това, че имаш Google Wallet, не ти помага да бъде. Но да, помагат. Просто с някои ограничения, да го кажем. Той там не всичко е много достъпно. Самото вкарване на картите в това приложение може да ти коства някакво дни. То за функциониращи за потребители като мен пак е трудно за вас сигурно е още по. Така че... Да, аз обикновено си. В момента, в който трябва да вкарвам картата си някъде в някакво такова приложение, аз знам, че това е все едно да решаваш пъзъл с 3000 части. Трябва да си отделя време. Може да стане сега, може да стане и другия месец, когато се наредят звездите, не знам. Но не е страйфово в този случай. Знаеш, като го подкараш, всичко е наред. Пак ще задам въпроса, който става от Стефан, как би го правила това? Откъде би започна? Значи, първо тук няма много ясно дефиниран проблем, защото сложността на една регистрация на карта в някакво приложение може да идва от много фактори. Примерно, сега в момента с една от банките, които ползвам, просто старото им приложение не можеше да... По някаква причина трябваше оттам да се направи нещо, някаква магия, която не беше достъпна. Не може да си вкараш картата директно през Google. Твърди се, че с новото приложение са го изчистили, обаче аз знам, че то не е особено достъпно, така че все още не съм минала към него. Така че не мога да отговоря достатъчно на този въпрос. Просто когато нещата се правят достъпно, в смисъл, в дигиталния свят има определени правила за това какво е достъпно и какво не е. Когато те се спазват и когато има ясни инструкции, когато е ясно къде е дошла грешката и че има грешка, защото много често не става ясно, че има грешка, много вероятно този процес е много лек. Добре, продължаваме. Свързано с плащането с карта, напоследък са много модерни софт-пост терминали и съответно терминали, които нямат клавиатура при тях. Но като цяло, всъщност преди да видим по конкретните терминали, едно от нещата е тъчскрина. Ние го засегнахме с пример с банкомата. Но Калин имаше доста забавен пример с някои по-ежедневни неща. Като, например, печката, пералнята и всъщност какъв е това с печки, новите печки и перални? Моя опит с новите печки и перални, че като ги видя, отваря моя лекс да си намеря някаква стара. В смисъл, там има два варианта. Или нещото е достатъчно смарт, за да можеш да го използваш през някакво приложение, което ако имаш късмет е достъпно. Или просто не може да се ползва самостоятелно. Всъщност, правил съм всякакви вариации с залепване на някаква мрежа като координатна система върху самия дисплей, за да мога да се ориентирам.
Пак не става. В смисъл, пак имаш шанс да си пуснеш центрофугата без програмата за изпиране. Тоест проблема с touch дисплеите като цяло е, че те не дават никаква обратна връзка. Тоест няма такива обратна връзка за това какво пипаме в момента. И нямайки тази обратна връзка, се губи част от достъпността. Това не означава, че всички тъч неща са така. Да. Съвсем спокойно може да бъде направен достъпен, просто обикновено не се мисли това. А какво може да Както телефоните. Таптик фидбак. Таптик фидбак е нещо, което може да използваш. Вариантът е да ти изговаря дисплея. Като как всъщност се работи. Когато си движиш пръста по екрана, то ти изчита през какво минаваш. Когато искаш да активираш нещо, натискаш в екрана. Ако е някакво нещо по-простичко, може просто да ти каже кликни долу вляво за един какво си и долу вдясно за един си. Окей, някакво малко по-базово не работи. А за по-терминалите, това, което каза с теб с реално то вибрира. Доколкото ми е известно, колкото пъти, примерно 5 пъти за петица. Нямаш ти с пръста си над него, това почва да вибрира, изчакваш, разбираш, че е петица, дигаш си пръста, то пише. Да, и то всъщност идва въпроса. Някой от вас поделя ли си и кода на картата за друг човек? Ще вече се налага. Когато обстоятелства, които просто не си заслужава, ако с приятел, разбира се, не съм била познат. Просто когато се заслужава да слязат в колата, да сваля обличката и да се кача отново и отново, просто казвам пинкода, за да може да плати горивото. Може би въпросът беше по-скоро, нали сме споделяли всяка назад. Не е познат, аз лично не се. Но на приятел и неприятел, да. Елина? Да си споделиш доброволно пинкода с приятел, партньор, но на мен се е случвало в ветеринарния кабинет срещу нас. Бяха решили, че е изключително готина идея да работят с пост-терминал с търскри. И аз съответно отидох на... Също съм питала какъв ви е пост-терминала днес. Логично. Направих си една хубава сметка, след мен се навърви една хубава опашчица и тръгнах аз да си плащам, но казах, че не мога да си го набим, защото бях надвишила примерно там 100 лева. И няма човек със себе си. Аз по принцип много рядко имам близък човек със себе си, защото въпрос на личен избор. И ми трябваше да си кажа пин-кода на ветеринария пред още 6-7 човека с кучетата и пътките си. После смених картата, смених ветеринария. Пробвах се ли стигна до съответния доставчик на този пост-терминал, не успях. Просто за да им кажа някакви добри практики, но да. И то всъщност проблемът не е само с самият touch дисплей, а в случая беше рандомизирането на... Да, самите числа са разместени с сигурност. Няма, че прекъсвам дискретите. Знам дали ползвали Speedy по него или BoxNow. Когато ти се седи както е откъв. Трябва да отделеш всички Да. Само, че ти да първо пъти всеки път е различно. Да не се много претрите да не как в една агенция. И това се прави с теб сигурност. Да, той има стандарт. Въпросът е, че това за мен е почти невъзможно. На мен е трудно подмяната. Отделно са много високи. Там, за разлика от майка, които на нивото, примерно на един или мен човек стандарти, тези са обикновено на слушаната на главата на среден резултат. На спики. Аз съм бил, аз ползвам и на спика на BoxNow. В случая, това сайта, когато станете пред такава, тя трябва да сканира, че има човек там. Има
има един вечерен ход, който ближи тук, за да индикира, че там има наистина човек. И в другото случай мен просто не ме засича. И нали, трябва да се натига, за да може да ме чете, но наистина съм се. И някога клетките самите може да се И винаги се моля да пратката ми да е на най-високата клетка. защото се трябва първо да ви бъдат. Той не може да се гласува библиотека и тя може да се разпознават ви гласа и тя да идентифицират и така може да плащате и да Биометрия, която е на база. дали има такива приложения. Аз мога да отговоря. В момента има една от банките в България интегрира такова плащане с ЦЕ. Което да, но това също решава частично проблема, защото няма нужда от физическа карта. Човек се регистрира в приложение, верифицира се и вече системата го разпознава точно този човек. Проблема с тези разпознавания на лица, че на секундата, защото не си стандартен бял човек и имаш някакви неща, които не са нормални лица, нормално приятели, между кавички голями, нали? На секундата тези неща почват да се развалят да работят. Така че... давам пример от залата, в която катеря. Първо, много интересен момент как точно поглеждам към тази камера, като не знам къде е. Точно така. Второ, че като съм ходила на пещера и съм си потупала главата, това изобщо не ме разпознава. Точно така. Между другото, преди съм да нещо. Последно, като си взимах пратка от PostNow, имаше опция да си отвориш бутиката през приложението, имаше бутон, че е open. Стига да не е на графисъл. Но да, те са го градили това, че другите не знам за спиди. Много от проблемите на посттерминалите, които са описани до сега, се оправят чрез тези апликации като Google Pay и Apple Wallet, нали, смисъл. Нямаш нужда от PIN код, защото ти с биометрията на телефона си потвърждаваш плащането. Това се елиминира целият компонент с PIN кода посттерминала. След това имаш нотификация, която ти казва колко пари си изхарчил на този посттерминал. Повечето вече дават касови бележки през Google Wallet директно. Тоест, за хората, които са по-напреднали с технологията, е по-лесно. Въпросът е как да направим тази технология по-достъпна за хората, които не са толкова напреднали с нея. Това е по-скоро въпрос. Да, ще се създадат някакви решения на хората, които имат нужда, ще използват тях, за да се адаптират към Google, за да можеш да посттерминал да работи както кажеш, да реши проблем. Чакаш Google да реши. Мисля, че повече ще е белото, който се прави за общия знаменател. Това е проблема. Че се гледа един общ деноминатор, нали? И ако си малко извън този общ деноминатор, не е префлък. Това е много неприятно. В крайна сметка, ние по-късно говорим послание, едно от посланието, което ние винаги казваме, е, че все пак хората с увреждания не са малко. Което означава, че там има един addressable market, който бизнеса, ако реши да го таргетира целенасочено, всъщност би могло да хване много хубава ниша. И не знам дали усетих до момента от разговора, но когато някой си намери мястото, откъдето да си върши работа, дали ще бъде банкоматите в мола, или ще бъде тези два банкомата, които знам, че са достъпни, нали, аз започвам да ставам лоялен клиент на тези места и на тези бизнеси. И за нас, first moverите в тази сфера, всъщност те ще имат така един пазарен дял, който много компании не осъзнават. Нали, защото буквално това е unaddressed market, който много малко компании таргетират. И ако видите компаниите, които ги таргетират, всъщност те са много ниско ниво като развитие на компания. Така че там, поне според мен, има една много добра бизнес възможност, която ако е фокусирана добре, всъщност ще има смисъл да измислиш не просто стандартния профил, ами допълнителните персони, които да можеш да таргетираш.
минаваме, нали, сега си говорихме за неща, които са предполагат, че имаме сметка някъде. Но всъщност интересният въпрос е как точно си откриваме сметка. И тук не случайно съм сложил, нали, свидетелите на банковата тайна, защото Калина ми разказа как е трябвало да си открива сметка. Бях леко шокиран, но ще оставя тя да разкаже. Откриването на банкова сметка в България, както и много други действия в институции, са свързани с някакъв текст в някаква наредба, която никой не е виждал, за нужда от двама свидетели. Понеже аз вече споменах, че предпочитам всичко да правя сама, доколкото ми е възможно. Съвсем нагло и безотговорно си отидох като един пълнолетен гражданин в банката да си открия сметка. Не може. Трябва двама човека да дойдат тук, да си напишат генетата и подписите, да прочетем пред тях какво точно подписваш и ти тогава да допишеш. Аз затрива съм си 2 часа да дойда до тук, очевидно искам да си свърша работата, гледах се, видях някакви хора да ми висяха на пашката, пуснах ключото да им се зарадва да влезе в контакт и ги помолих да дойдат да ми съпортват. И от тогава всъщност няколко пъти ми се е налагало да откривам да правя някакви неща с банковата си сметка в банков клон. Всеки път е така, с изключение на един клон, който го затвориха, там ме познаваха просто и скипвах тази нормалност. Това, което Стеф каза за лоялността, аз в този клон, нищо, че вече живея в друга част на София, просто си ходих до там, защото не ме занимаваха с нищо. След това, вече бидейки клиент на банката, имах възможност да си открия сметка онлайн второ, просто защото ми трябваше за нещо. Точно пъзъл от 3000 части беше положението. Месец, половина, аз просто вече във време си наливах половин чаша винце и си знаех, че това ми е времето за медитация с техните глупости. Докато един ден, в крайна сметка, не успях да направя пробив. Не мога даже да си спомня какво точно ми беше окей, но имаше много неща, които не бяха окей в процеса. В крайна сметка успях да ги заобиколя и да си открия сметка онлайн за месец и половина, ръчка на почти всеки ден. Феноменално, не бъдеще. Но, нали, все пак някакъв път, като говорим за ръчкане, голяма част от проблемите, когато говорим за софтуер, е, че нещо остава скрито. И всъщност търсенето на някакъв подпом някъде е трудно да бъде намерено. Много простичък пример, имате навигация, имате дропдаун в тази навигация, цъквам на менюто, отваря се дропдауна. Сега, колко от вас са технически хора, т.е. знаете, ще има Wonderboy и така. Добре. В HTML има поредност на елементите. Това е Wonderboy, което се намират елементите. Като цъкне един елемент, екранният четец, който след малко ще направим демонстрация, предполага, че елементът, който ще се появи, нали, тази презумцията, че отдолу под този елемент. Тоест, това е next chart. Обаче, имплементационно не е нужно да е там. Той може да е отгоре. Може да е 10 елемента надолу. Може да бъде on the bottom на цялото Wonderboy, може да бъде просто от някъде рандъмно закачен. И ако закачим този елемент рандъмно и той не вземе фокуса, всъщност човек с екрана четец никога няма да разбере, че има някакъв поп-ъп, на който има confirmation. И той няма да може да продължи процеса и ще му стои grayed out стъпката продължим и ще се чуди добре защо. И там е вече търсенето, което Калина казва, нали, с чаша вино. Много спокойствие. Да, много спокойствие. Къде точно е този скрит елемент, който той трябва да е някъде там, за да могат да го намерят и да минат към следващата стъпка. Това в WCAG стандарта е дефинирано, нали, достъпността на елементите, взимането на фокус. Тоест има си стандарт, който да се следи. И това е много типичен пример, в който елементът просто не е открит. Съответно човек трябва да ходи да търси каталик. Интересна ситуация всъщност, когато говорим за глухи хора, които отиват в банката, тъй като при глухите има друг момент и то е, че техният речник запазва в повечето случаи по-малко. Те не разбират част от
изразите средства и за това при тях пък трябва да отидат с жестов преводач, което, нали, пак по някакъв начин ограничава възможността им да отидат и си свършат работа. Нали, те биха могли да го направят, ако имат документа дигитално, подпишат го дигитално и така нататък. Другият въпрос колко банки позволяват да мине целият този процес дигитално. Но това е пример, в който, нали, развитието на някаква технология като електронния подпис и колко по-лесен електронния подпис, всъщност може да разреши този проблем. И минавайки дигитално, вече проблемът не е как някой се подписва на хартия, защото това си е проблем, нали, особено ако човека не вижда, ами нали, даваме на човека нещо, което може да си прочете с екран четец, не трябва да знае, че точно този документ го е подписал с електронния си подпис. И всъщност добрият пример, където все пак си успяла някакво, което да си направиш регистрации на банкови сметки. Най-любимият ми пример всъщност е с Revolut, където пак от четвъртия опит, не от първи, но в рамките на 2 часа сама в апартамента без абсолютно никой наоколо успях да се регистрирам и всичко да тръгне. Пак казвам, не беше страхотно. Имаше си добре, сега какво искат да ти кажат. Добре, сега тук трябва да има някакъв бутон, няма го. Да, лична карта снима ли се? Всъщност личната карта е добре да е личната карта. После вече с лицевото разпознаване нещо се случи на няколко пъти. Няколко пъти го върна, не си спомням точно защо. Но в крайна сметка беше успешно и това е едно от нещата, които съм си мислила на тема битърност. Не е абсолютно задължително всеки път всичко да става от раз. По-важното е, по-ключовото е да става, все пак да е възможно. Защото в този пример беше възможно. Добре. Минаваме към друг тип неща. На колко да са ви спирали тук? Аз съм мисли. Това се спираха тук. Моето село, нали знаеш как? Да, всъщност ти как се плащаш битвите си? Знаеш как вече казах, съм голяма шматка и постоянно ги забравям, закачила съм ги да се плащат систематично. И реших, че е изключително умно да им сложа някакъв лимит, все пак да не парчат в небесата и да има някакъв контрол. Обаче и с тока ми се случва много по-редовния пример от миналата година, може да се каже на всеки 2 месеца, просто ми спираха телефон, защото нещо сме се зашваткали, сметката е минала лимита, това не ми е върнало по никакъв начин. По никакъв начин всъщност мен не е стигнала информацията, че сметката не е платена. Аз си знам, че тя се плаща на тая дата, самичка и нещо. До момента, в който се оказвам на средата на България с кемпер и след половин час идем да идем. И тогава още не само един. И аз нямам къде да вляза, защото нямам нито обхват, нито телефон, нито мога да се закача към някакъв интернет, защото сме в дивото. Нито пък мога да се обадя да ви кажа какво се случва. И това не беше единичен случай, доста пъти се случи. Дали, в крайна сметка се научи да ги следят тия неща, разкарах всички минути. Но трябва нещо толкова простичко, като навременната информация, е разликата между това дали може да си хванеш влака и му връщане, защото може да си провериш разписанието или не. Добре. И минаваме към банкирането онлайн, но всъщност преди банкирането онлайн ще направим едно кратко демо как всъщност един незрящ човек използва интернет. Прехвърлям към Карина. И без проблем, какво искаш? Може да се да. Още не е за я проверя.
Да, може да ще видиш. Добре, за съжаление, нещо не се прецака връзката този път с... Трябва да праща със сигурност. Виж колко е специалиста. Докато добър момент, начинът, по който незрящи хора използват компютър, е, че имат една специална програма, която се нарича екран четец или screen reader. Има два основни screen reader. За Windows. Че са доста повече. И screen reader обзето прочитат всичко, което е на екрана на компютъра. Което човека поиска да бъде изчетен. Например, в браузъра, когато си отвориш една коя да е страничка, повечето хора си мислят, че... Да, всъщност да започнем от там. Незрящите хора не използват мишка в голямата си част. Всъщност мишка изобщо не използват, тъчскрин ползват. Доста хора си смятат, че когато използваме клавиатура, всъщност разчитаме на Tab, Enter Space. Разчитаме на тях, но не изцяло. Има така наречените бързи клавиши за бърза навигация. Бързата навигация реално екранният четец сам. Сега ще разберете защо. Браво! Нали да го треснеш, ако е спратен? Но е много изключително. Окей. Така, виждаме ли? Да, виждам. Трябва да се види. В момента сме на началната страница на Bullet. Можем да тръгнем с таб по елементите един по един и сега ще тръгнем, за да видите какво. Банен landmark English link. Само нещо да ви покажа. Търсен Я да изчита. English link. Включили сме една опция на екранния четец, който загражда в бяло елемента, в който сме позиционирани, така че да можете да следите и където да се намира много много. Аз се забере това не си е направим, защото ми две неща да се призапят. Да, на някой. На някой от двете. Да. Сега ще чуете един особен звук, който означава, че влизаме в единствено. Търсене Edit has autocomplete blank. Тук вече можем да пишем. Търсене бутън.
Вашето копие не е лицензирано. Моля. По някаква причина, понеже съм решила да ползвам глас, който да може да разбирате все пак, колкото и да го лицензирам, той всеки път след рестарт казва, вашето копие не е лицензирано. Така. Чухте, че каза търсене бутън. Той си разпознава, че този елемент е бутон в кода. Ако не е бутон в кода, аз мога да си го търся като бутон и няма да го намеря. Сега, връщам обратно най-горе, за да ви кажа как работи бързата клавишна навигация. За да намерим бутон, можем просто да натиснем буква B на компютъра и ще отиде на първия бутон, който среща. Банер лендмарк, търсене бутон. Сега не знам дали колко се отиде там визуално. Но да, може да продължим да си търсим бутони. Main landmark, slider page navigation button. Вашето копие не. Тук има една... Начало. Тук си намерихме някакъв бутон, който не се изчете, няма смислена информация за него. Просто казва, че е бутон. Какво прави този бутон? Не е ясно. Slider page navigation. Slider page navigation landmark button. Някой нещо разбра. Button slider page на. Не казва next button. Не, няма next, няма previous. Отдолу има честик. Бутона, как ще лежи? Да, високи е бутон. Кажи му. Нещо, което ползваме много често е навигацията по хединги, по заглавието. С буква H започваме да се движим по заглавията сега през страницата. Очакваме първото да е ниво 1. Банер лендмарк, Борика банкови услуги график, хединг левел 1, visit same page link. Да, хединг левел 1. Main landmark, new heading level 2. Вашето. Тук ще намираме един хединг level 2, който е на английски в сайта на български, но не е хединг. По принцип, човек, който не вижда сайта, първо би минал с H през всички заглавия, за да се ориентира какво се случва и което не е. Чак след това вече би трябвало да търси. Сега зависи много от човека да изги и какво търси. Но ако влезеш в онлайн магазин, това е много първи неща, които правиш. Примерно. Нещо още, което смяташ, че е смислено и релевантно. Може би е достатъчно. Пуска само покажи навигацията по друга страница. Graphics, heading level 2. За компанията heading level 2. Вашето Борика AD в основата на приоритет на Visited Link Graphic Services ID. Visited Link Heading Level 3 регулирани платежни услуги. Регулирани платежни услуги Борика ABZ. Same page link skip to content. Намерих си случая рандом линк, защото не знаем къде точно. Извинявай, по-добро ли се това да говори? Си започва. Има ли човек в България, който не може да се Защото аз имам и знам колко е сложен сайта, когато се налага да подновявам електронни подписи. Преди 3 месеца ми трябваше електронен подпис, не можах да си регистрирам въпрос. Това е въпрос. Ами не е точно това, но аз самата знам колко е сложен сайта, когато имаш тази с електронни подписи. За може не стигнах до този електронен подпис, защото още на самата регистрация се оказа, че това нещо ми казва unlabeled. Ми дава никаква информация какво точно трябва да се случи. Честно казвам, нямам... Предполагам, че в някакъв момент ще се оправи, т.е. ще го оправи. Може ли да се направи един експеримент? Да. Сега, с сайта на Борика си окей, явно ли някоя услуга, примерно електронен подпис? Как би се оправила, ако търсиш инфо за това да се? Начало Борика. Връщам на начало. Както и услуги, услуги платежна институция, финтех услуги, софтуерни услуги, хединг лед, финтех, Visited Link, Multibanking, Visited Link, научете повече, софтуерни услуги, линк, специализирани софтуерни продукти, линк, научете повече, инфраструктурни услуги, новини, хединг левел 2, българска... Сигурно съм, че съм го планирала. Софтуерни услуги, хединг, финтех услуги,
услуги платежна институция, Visited Link, приемане на плащане с платежни инструменти, Visited Link сметка. Вашето Visited Link научете повече. Услуги, както и услуги, регулирани платежни услуги, Visited Link. Често казвам, ако търся електронен подпис, просто ще ползвам Google, няма да вляза през Я сайта. покажи ми как би стигнала до това. Това е една от масовите услуги, които предлагаме за крайните клиенти, физически лица. Това ми е интересно. Да, разбрах. Както и услуги. Линк, Калина, ако искаш да дошли просто от Google. Да, Google. Просто в интернет намери кой доставчик. Да, най-хубаво от Google могат да правят при конкуренция, да. Въпрос е електронен подпис ли търся или търся директно? Не търси марка, ще си марка. Мога ли да те помоля с инкогнито прозорец за да го направиш? New Tab CTRL, New Windows, New Private Windows, За да не ти кешира Mozilla Firefox, информация. Expand, Mozilla Firefox, Окей. България, Се извинявам се, обаче аз не съм свикнала супер много в този глас. L, E, K, T, O, N, N, Space, O, D, B, I, S, Collapse, електронен, клик No Next, Clickable. Преди да продължите към Google, Head Link условия, Link поверителност, Link още опции, бъдат приемане на всички, електронен код, Clickable. Резултати от търсенето, Clickable общ преглед на AI, Main Landmark, Clickable реклами, Region реклами, спонсорирани резултати, Heading Level 2, Clickable създаване на електронен подпис, подпис със секунди, Link PDF, Clickable Trust електронен подпис, Dash B, Dash, Mail, Trust Mobile, твоята дигитална самоличност. Mozilla Firefox Private Brand Clickable Main Landmark Trust Mobile Heading Level 1. Вашето копие версия. Окей. Както виждате в момента, тя не знае, че има панел за дискрит. Да, аз този панел изобщо не го видях. Това е масово на много страници. Колко ще е време, за да си научиш по така, както го ползваш. Да се ориентира всъщност. Да, защото това беше специално направено за демото с глас, който е за демо. Не, има хора, които го ползват, мен просто ми е General. другия ми е по-бърз. Speed Change. Voice. Neurals. Ядана. Това е стария спейкаш. Се посетим стоп. Voice. Както той го казва бъден. Окей, Space. Trust Mobile. Твоята дигитална самоличност. Малко намалявам, защото тя е малко по-силна. Ама така не се чува на стрима. Не, ние не искаме да чуваме. Трябва да купува Марина някой път. Защото по-бързо. Ами защото нямаш време да го чакаш. Нямам нерви и желание да го чакам. Време имам много приоритизирано. Но стигала да го разбираш, когато говорим. Бавен ми е. Прекалено бавен ми е. Дори такъв вариант. Си имам друг въпрос, свързан с сега, защото това е малко тема на мене. Пробвала ли си на ChatGPT Agent Mode? Agent Mode е една сравнително нова функционалност от година горе-долу, която прави ChatGPT да работи вместо тебе. Искам да си букна билет за вица за еди къде си с Уизер. Той влиза, прави го за тебе всичко, а и аз задавам ти въпроси в правилните моменти и така нататък. Пробвала ли си? Не, това не съм го пробвала и това е нещо, което ще направя веднага след среща. Да, тази седмица конкретно от ChatGPT го има. Пробвай го, че ми е интересно как ще работиш ти с него, защото той има дефекта, че не ползва логини, както може да ти даде информация, но по-нататък може и да се въведе като функционалност. Е много интересно дали има действителна полза. Ако нещото може да мине през процеса вместо мен, мисля, че всички сега, на този етап не може, но ако стигнем до момента, в който аз мога да кажа на AI си напазарувай ми домати от ебак, ако може да се бил. Не е далеч. Няма да стане. Няма да стане скоро, но когато стане, ще го пробвам, да. Още тази вечер. Но казваш, че стига само до там, където се сблъска с логика. Мисля, че ще ти иска логи детайли. Не съм стигал до такава степен на експлорване, но мисля, че ще ти иска логи детайли, за да се логне.
но не знам как се справя с плащането. Това не съм готов. Добре, това ще го разбера. Но, примерно, да си поръчаш пица онлайн някъде, това със сигурност ще може. Там, където няма директна нужда от логин и плащане на онлайн компонента, защото там се обработват лични детайли, които там е спорно дали има право. Да. Но ми е много любопитно каква степен може да го използва. Дали може да може. Това е вероятно напълно, но сега без да стрелям във въздуха, 80-90% вероятност да се справи добре. С крайния Интересно да видя резултат. Това е много обратна връзка даже да получа. Даже мога да снимам клип, че как се случва при мен. Както ти оттам. Не просто ми е интересно да за real world application на тези неща. Просто. Аз имам един въпрос, извинявай. Колко е accessibility софтуера за accessibility да се инсталира? Защото аз той се наложи да се инсталирам, за да мога да тествам един продукт. И така, поне ми отне 2 часа. Да настроя гласа. Тук имаш различни За първ път е нормално. Ако говориш за скрин лидера, за скрин лидера на Windows. ми е между 15 и 20 минути, обаче аз знам много добре как искам да си го настроя. В смисъл, сега някакви по-специфични неща, които съм ги позабравила, но и аз от тях допълнително. Общо взето е доста скриптово. Аз този софтуер го ползвам от много години и съм доста баясна от тази точка, защото NVIDIA е ползвам от 2015, преди това бях на велосипед и ги познавам достатъчно добре, така че вече по-скоро ги знам как се случва нещата. Тук нали, моментът е, че тъй като приема това да използва в ежедневието си, няма как да нали, все едно на някой нов човек да показваш, да знам, Excel или Word, никога не го е виждал, нали ще има learning curve. Ето просто инсталация. Да. Е време да видя откъде гласовете и така нататък. Цялото българско. Но след това следва и самото навигиране. Защото на това навигирането не е просто тап. Започват шорткътите, нали, кое как го боря, как откривам различните елементи. Което също си е някакъв допълнителен learning curve след това. Доста сериозно би това, защото аз знам колко време е отнел на мен да се науча на всички бързи начини и workarounds за някакви често срещани проблеми. Ако ти, например, тестваш с NVIDIA и нещо, което ти е познато, не си изключиш екрана и не научиш някой един шорткът, може изобщо нищо да не разбереш. В смисъл, може да не разбереш, че има проблем. Добре. Да приключим с тази тема. В онлайн банкирането, нали, сега видяхме как се използва, има някакви така по-чести неща, които са проблемни. Тук сме хвърляли на таймери, достъпност на банкирането и допълнителните приложения. Ще оставя пак Елина да разкаже всъщност как тя се справя с тях и предизвикателството, които има и съответно как могат да бъдат решени. И само Елина да ти дам думата, осъзнавам, че сме напред с времето, така че след като приключим с тази част, вие ще кажете дали искате да wrap-up на цялото нещо или да продължим, имаме още сладове и още няколко истории. Да. Специално заради физическите сесии в онлайн банкиране съм сменила банка. Буквално това беше единствената причина да я сменя тази банка, защото това е нещо, което се решава съвсем тривиално, но когато се движиш с клавиатура, това не го отчита като активност. И след 5 минути директно влиза. Появява се едно известие, което не се прочита в детайлния четец, защото няма съответните атрибути. Окей, имаше да се стол. Добре, ако е да всичко е точно. Всъщност, това нещо се решава много просто, но няма да влиза в детайли. Факт е, че не пожелаха да го решат.
Аз реших, че ми е точно тъкмо да съм успяла да се ориентирам до половината на страницата горе-долу, където трябва да си свърша работа. И това нещо да ме изхвърля. И просто се преместих в друга банка, където вече сега вече не е така, но преди няколко месеца, за да направиш онлайн плащане и да го след това да се аутентификираш и две приложения. Което две приложения значи, че и двете трябва да се достъпни, поне как би трябвало да бъде. Но последно, до днес, когато си влезеш в второто приложение, за да си потвърдиш плащането, след потвърждаването нищо не се случва. В смисъл, то се потвърждава, но няма никаква информация за екранния четец. Предполагам, че и за зрящите потребители същото, не съм сигурна обаче. Просто връщате обратно на началния екран и предполага, че си платил. Може би просто да влезеш да си изведеш справка, ако искаш да си загубиш още 15 минути. Банката не е проблем. Не. Не, едно почешавам, казваше баба. Сега бяха така, но това го смени. Точно с ДСК става въпрос, с новото им приложение, там има други предизвикателни. Да. Да, всъщност, ако се върнем на accessibility, нали, обратната връзка е някакси базов user experience element, който бихме очаквали, че бъде навсякъде и че нали, той е част от изживяването на потребителя, за да е сигурен, че това, което е направил, се е случило. И това е много простичък пример как нещо, което е стандарт в UX-а, дали защото не е имплементирано както трябва, дали защото не е домислено, всъщност не е вкарано в процеса. Нали? Но то би обогатило абсолютно всички потребители в смислени съобщения. Те плащат. Добре. Следващата тема беше за онлайн плащанията. Въпросът е, че понапреднахме и решението е ваше. Дали да продължим още по презентацията, дали имате още въпроси. Ние имаме още енергия, така че можем да говорим още, особено аз, къде да Мислейки това, което ти предстои на Борика от гледна точка на онлайн плащания, мисля, че това е релевантна тема, така че аз лично съм за останал. Добре. Онлайн плащанията, преди това да си говорим малко за навигация в онлайн магазините, защото все пак за да стигнем до плащането, трябва да стигнем до него. И тук Калина може да разкажеш как всъщност са най-честите проблеми и ще направя една референция към Даша Стефан за AI, където го казват. Това, което видяхте в демото, още това е начинът, по който си навигираме принципно. В онлайн магазините, поне за мен, най-дразнещото е, че някак си успяваш да заобиколиш всички бариери и проблеми, напълваш си кошничката, отиваш си на чекаут и последната стъпка, буквално, която ти е свързана с адрес или избор на клон на екот или каквото и да е там, не е достъпно. Ама нацяло не е достъпно. Не можеш да заобиколиш по никакъв начин. Ако все пак и това нещо работи, стигаме вече до електронна заплата. Да. И тук всъщност идва въпроса дали някога сте си дали номер на карта и си с някой друг въпрос, разположен ли си или не. Абсолютно съм съгласна, защото за мен беше много неприятно, когато бях някакъв свободен електрон без зрящ партньор на себе си. Буквално трябваше някакви тотално рандъм хора да вичат от данните. Казвам, това беше нещо, към което не искам да се връщам. Но да. Всъщност, нали, на решението на този проблем има просто тулове, които, използвайки камерата, правят recognition на номер на картата и направо го попълват. Това е едно потенциално решение. Друго е
виртуалните карти, които са в application в момента, те така или иначе вътре в application е целият номер на картата, нали, expiry date и дали всички реквизити може да ги копираш. Но те са зад authentication law, който гарантира, че ти си потребител и ти имаш достъп до тази карта. Имаш и NFC вече четци, някаква апликация интегрират NFC четци, т.е. искаш ти номер на карта, ти си цъкаш карта, да ти го готова автоматично също. Да. Тоест има достатъчно начини да се случи, но все пак не е стандартно нещо, което по-скоро е тук седих се за това как мога да го направя. Ако обикновено ако си плащаш след онлайн пазаруване, повечето пъти не можеш просто да си направиш картата да плащаш. Ако можеше, света ще да е едно по-хубаво място. И всъщност, интересен въпрос тук малко веждаш. Ако можеш да си въведеш само телефонния номер в вебсайта и директно ти излезе нотификация на телефона, която да ти заведе до плащането. Това ви ли се случи? Въпросът е да... Просто си казваш твоя личен номер на телефон и директно като цъкаш точка плати от долу, ти праща нотификация на телефона, която ти казва да твърди плащане. Да, perfектно. Стига да е наистина потвърди плащането, а не на още 15. Директно интегрирано с банката. Да. Просто сайта си върши верификацията отзад и това ти изкача плащане веднага на телефона, готово, казва ти кой е мърчета, коя е транзакцията, колко са парите, всичко. Абсолютно. Това е много добре. Трябва да минава и без верификация на банката. Както използваш. Тогава биометрия. Мисля, това би било също. Същаваш плащането с тъй наречения скар, който е стронка с всъщност референцията към това въпрос да за нещо, което не може да разговорим много детайли в момента, но е потенциален проект в бъдещето, който работи. Не мога да кажа нищо, защото няма нищо съществено. В момента просто е много идеи. Ами да, просто единствено съветът ми е в момента, в който вече имате идея какво правите, да стигнете до хората, за да може да разберете реално къде може да е. Да, и нали, примерът с това, че онлайн плащането не зависи от това да си прочета физически картата. Отново е пример за това как някои неща не са просто в дигиталния свят и трябва да мислим малко по-системно за цялото нещо. Тоест, той е част от един процес, не е просто тук е една достъпна карта или един достъпен екран. Той е комбинация от неща и трябва да го мислим на малко по-системно ниво. Добре, как изглежда един добър екран за плащане? Както изглежда един достъпен уебсайт с правилна структура, която екранният четец да може да спознае. Тоест, там, където трябва да се въвежда нещо, полето да си съответния левел, да се знае какво трябва да се въвежда. Там, където трябва да се цъкне продължи или плати или каквото там е, да може да бъде намерено. Да е ясно, че е готово, примерно, да се търси. Общо ето стандартните неща. Не е нещо много различно, нито е нещо много екзотично. Просто тези основни правила, когато се спазват, той екран се допълва. Всъщност тук е един много важен момент според европейски акт на достъпност. Самият търговец и e-commerce магазина, те отговарят за нещата, които са разработени за тях специално. Всякакви third party неща не са тяхна отговорност, е първо отговорността към изпълнителя. Такива неща са чат-ботите, съответно интегрираните неща за плащане, които идват като допълнителни widget. Да. И включително нали, тези неща, които са свързани с доставките. Например, Speedy, BoxNow и така нататък. Ако дойде един iFrame, отговорността си е на създателя на iFrame. И тук в момента вече всеки онлайн търговец се опитва да има максимално начин за доставка, максимално начин за плащане, за да угоди на всеки потребител. Много зависи от размера на търговеца също така, защото има много голями търговци. Най-добрият пример за това е Amazon,
които те отказват да интегрират каквито и да са било. Всичко си е native в самия вебсайт, защото точно поради тази причина имат контрол върху целият процес от тази вариант. Това са наистина големи фирми. Да, аз заради това говоря, че много зависи от големината. Emacs също, същия начин, само че те са малко по-IPA dependent от Amazon, но не са толкова колкото някои по-древни. Да, но изключая, нали, тези най-големи, да вземем стандартния търговец, който където се казва, влезте в един мол, нали, магазините, които са в мола, техните онлайн магазини, горе са този калибър. И там, нали, и за Views, нали, възможността за всякакви начини за доставка и доставка са ключови. И тук вече идва момента, ако, нали, един човек знае, че това е удобният за него начин, но става влияние на този начин. Имате ли някакви други въпроси, свързани с онлайн почта? Имаме един слайд крипто. Ако думата буде това. Да, предположихме за това само един слайд. Не защото с норите в 11.30 писахме Калина, нямаме слайд с крипто. Но всъщност ни беше интересно да правим експеримент, защото все пак в крипто света имаме някакви wallet-и, имаме някакви рекавери, ключове и така. Тоест, нещата са доста по-сложни в някои неща. Други неща са напълно стандартни. Тоест, когато говорим за формичка, в която попълвам някакви данни, дали става въпрос за формичка, в която попълвам номер на карта или имейл, нали, няма много голяма работа. Начинът, по който ги правим, е също. И Калина може да разкаже всъщност нейния опит с това да си направи криптопортфел. Аз бях изненадана колко бързо се случи. Разходиш бъл в няколко варианта, но единия буквално за 5 минути вече. Обаче, то буквално не поиска нищо. Поиска ми да си въведа парола 2 пъти, да си измисля парола и да я потвърдя. Поиска ми Google аккаунт и до там се приключи цялата история. Започнах да се питам, добре, да сега реално започна да го ползвам това нещо и ми изчезна телефона, какво точно се случва, като не си знам фразата за достъп. И започнах да търся тази фраза за достъп, къде се е запряли, има ли изобщо, трябва ли да я генерирам, какво трябва да се случи всъщност, защото аз какъв път свалям това нещо, не съм чела особено. Писали сме си, както стана ясно по някакво странно време. И в някакъв момент установих, че тя е някъде забряла в настройки в Security and Privacy, а до Settings се стига, като натиснеш едно конкретно място на екрана, където екранният четец се счита само unlabeled. Нали, готино нещо, много бърза регистрация, всичко е окей, изглеждаш, че всичко е окей, може да се ползва веднага, но не може да стигнеш до настройките, ако не знаеш, че точно там трябва. Много ми е интересно дали аналогично сайтовете за хазарт са по-достъпни или по-недостъпни сравнения. Защото тук говорим за регулация. Такава всъщност за крипто. Ще малко си правят какво си искат. Защото няма регулация. Финансовия пазар няма регулация. Вебсайт, повечето. И интересно ми е просто дали има аналогия между двете, защото не че казвам, че едното е също другото, просто едното е регулирано, много регулиран пазар, а другото е ниско регулиран пазар и дали това има импакт в UX. Това е интересен въпрос. Истината е, че ние като компания много твърдо отказваме тестове на хазартни неща. Това не е просто част от културата и дори не сме ми обръщали компания, за какво говорим за крипто. Аз бих погледнала от спортен интерес. Да. Защото темата наистина е интересна. Но, нали, преди колко се импулзи в хазартните организации, бих предложил Това да си натворите. Те се скриминират, тъй като имаш пари, абсолютно се тая с сертификат. Ще направим най-лесно да го вземем. Там такива онлайн залагания. Не знам каква причина, но имейл личния, не служебен. Беше впаднал в някаква фаза. Който ме спаднаха най-редовно с някакви техни нюзлетери, вероятно, който накрая
залагам, вероятно, не съм учила. Просто беше такъв подготовка до ден. Всъщност, най-голямото нещо беше, че формата няма опция за описване. Тоест не може да се насъбстрани. Това е да се форма. И аз писах форма за разпределение, че не желая и написах седмици подред, защото не държава. Но няма нито телефон, който се обади, защото техните са 0700 нещо си. Няма начин да звъниш по телефона, вероятно са импулсни. По имейл никой ти отговаря, няма subscribe. КЗП, според вас. Да. Но има и друго интересно нещо. Google, Gmail имат функционалност, когато се опитваш да блокираш имейл, и то е маркетингов имейл, и те питат първо, искаш ли да се опитаме да те съскрайбнем от него. Тоест, те си имат вече двера функционалност в Gmail, която те съскрайбва. А къде става това в Gmail? Като се опитваш да блокваш. Добре, Не съм пробвала просто, защото реших, че... Иначе просто го блокваш имейла и проблема. да. Те могат да пращат имейли. Казахте е по-умния вариант, защото явно един от хората И не съм убедена, защото според мен точно тези компании едва ли попадат в регулации. Много смисли. В смисъл, има неща, които да си Да, това се чекатира. Спама си е спам, независимо от къде и от какво е. Ако е спам, не го интересува GDPR и така. И аз съм се опитила в момента. Добре, нещо, което ми е интересно, че никой не го отдигна на въпроса е добре да ние ще направим нещата по-стъпно, макар да си го представим. Ами да, някакъв път и хубаво, даже като говорихте точно това с автоматичното рекогнайзване, разпознаване, приложения, които помагат, те всъщност не дават никаква сигурност, защото ти така даваш достъп. Много лесно може да го открие. За това е рекогнайзване за престъпно. Да, примерно и тези приложения, които ти дават възможност през телефон да дадеш достъп до разпознаване. Ами всичко е въпрос на процеси, на това как е структурирано на самата апликация, в крайна сметка. Нали, за това нещо си има добри практики. Но по-скоро, когато, нали, това, което сме видели, че когато човек започне да мисли за сигурността и за достъпността, по-скоро то трябва да бъде и. Нали, не може да направим компромис едното или компромис. Това е идеално. Ами, според мен, достъпността и положението с достъпните услуги в момента е такова, не защото някой го е направил нарочно. Защото аз съм сигурен, че ако всеки един от вас срещне някой човек с нали, някакво затруднение, дали ще се даде степен на улицата или приема, които се опитват да пресекат да има проблем, най-вероятно всеки един от вас ще помогне или ще предложи помощта си. Но когато работим и правим някакви продукти, сайтове и така нататък, достъпността рядко е нали, нещо, за което се среща. И то е, как да кажа, когато го нямаме като изискване, когато не сме мислили в тази тема, когато нямаме приятели около нас, които имат нали, страдат от това нещо, всъщност рядко се замисляме за хората с увреждания. Това е един доста голям сегмент от хора. В България, заради цялата ни инфраструктура, е много трудно да ги срещнем по улица. И съответно, като не ги срещаме, те не са никакви съзнанието. И за мен по-скоро това е причината в момента голяма част от въобще от онлайн света да ги дискриминират по някакъв начин, да не е на това место. Най-ужасно. И в момента, в който се седне на една маса и започне да се говори и се чуе гледната точка на Галина, на Стефан, на други хора, тогава може да се стигне до решения, които реално работят, също толкова сигурни са и в същия момент се постъпват. На мен един от любимите ми примери е качета. Качета е ужаса на абсолютно всеки незрящ. Тя е ужас и за зрящите. Има нещо, което се нарича CryptoCatch. Не знам дали сте се сблъскали с това нещо. Akamai имат на тяхна имплементация, аз това не го виждам. Това просто прави в момента, в който бот хора отне нагоре, пуска CryptoChallenge, който отнема процесът от време да се спре.
малко на пример на блокчейн и на верификация. Което означава, че ако правиш атака, просто ще отнеме повече време, за да калкулираш цялото нещо и това ти забавя. Който дали правиш това или го правиш към някой индиец, който фабриката ти набива нещата от кетчета, същата работа го постига. Но този крипто чалендж, той работи on the background, всичко става между браузъра и веб сервера, проксито, което е. И няма нужда човека да ходи и да се прави, нали, тук аз не съм работа. Нали, разпознавам, че това е главно G, а не нещо. И това е много готино решение, което улеснява живота на абсолютно всички нас. Така че в момента, в който се седне и започне да се мисли, нали, как може да направи това и това, най-вероятно ще стигнем много хубави решения, които не имплементират в една версия. Имаме няколко takeaway, с които искам да ви оставя тази вечер. Първият е, че, нали, все пак достъпността е сложна тема. Както чухте, има нюанси, не всички, не е едно решение за достъпност, това е на всички целият спектър от хората, които имат затруднения. И за нас поне предизвикателствата с достъпността трябва да се разрешават през диалог. През диалог с крайните потребители, както го правите и с останалите крайни потребители, за които осигурявате. Добрите практики вече съществуват. Въпросът е да се потърсят и всъщност да се интегрират в процеса. Нещо, в което ние много се вярваме, това е, че компаниите, които имат достъпни услуги и продукти, реално са по-конкурентоспособни. Веднъж, защото достигат до по-голям пазарен дял, и втори път, защото имат по-добър имидж. И някъде в имиджа и по-голямата аудитория и лоялността на тази аудитория при този бранд. И съзнателно или не, някои компании вече се възползват от това нещо. Имайки достъпни услуги, Калина днес няколко пъти каза за Recruit. Това, което не каза, но съм чувал, че много голяма част от незарядните в момента решават да зареждат българските банки и се правят. Което е кофти, защото означава, че вместо ние да си обслужваме хората по най-добрия начин, те отиват в някаква международна организация. И това е само защото Revolut аккаунта, т.е. Revolut App е по-достъпен.